Здравейте на всички, които гледат. Здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм BossGamer и днес ще играем Minecraft Survival. Може да ми лага. Какво? Нещо ли каза? В момента влизам в Survival свят. Може да не викаш. Днес ще ви покажа това място, което е много готино. И аз направо съм се накефил в него. Човек, после ще го кача в YouTube този клип и ще го гледаш. Добре. Тук показвам един самолет. Какво? Тук показвам сега един самолет, обаче нещо ми лагна. В момента аз нищо не натискам. Камерата сама си отива. Хора, вижте, аз нищо не натискам. Оправи се. Да си изям един лек. Почвам след 3 секунди. Добре, почвай. Аз в момента играм в сервер. Добре, де. Да ви кажа хора, той е от компютър. Аз съм от таблета си, както знаете. Сега ще ви покажа отвътре в самолета. Човек, ти като си направиш канал, може да се абонираш за мене. Аз искам да се абонирам за някои хора, но не знам как. Човек, ми се дръжка 2 годишно бе. Правиш си емайл и абонираш се. А ако не знаеш как... Ако ме казваш, че съм твърде малък за това. Как малък бе, човек? Аз съм на 11 години и мога всичко. Аз ставам на 9. Как ще ставаш на 9? 10 ноември имам рождение, кой искаш? Кога имаш рождение? 10 ноември. Аз имам 14 ноември. Да, пак. Ти ставаш на 12. За 4 дена след това рождение. Да. Странно. Добре хора, сега излизам от самолета и спирам клипа, защото този човек тук няма търпение да гледа клипа. Не е вярно. Нищо сега. Ще вляза в друг свят. Даже ще вляза... Какво? Спри клипа просто. Добре, ще го спра. Съжалявам, че е толкова кратък, обаче... Аре, бай, хора. Не са качва лесно. Не! Човек, спри клипа! Какво? Не го изключвай! Не спри клипа, просто продължи само. Спритай! Кое да спра, човек? Клипа спри, после се върни и... Човек, спирам клипа. Изцяло? Да, айде.